Получаваме още 1 година гаранция, ако при дефект на стоката изберем ремонт вместо замяната й с нова. Ако след 31 юли 2026 година закупите хладилник, печка, мобилен телефон, телевизор или друга стока с така наречената ремонтопригодност и в рамките на 2-годишния гаранционен период се появи дефект, а вие изберете ремонт, това автоматично ще удължи гаранцията с още 1 година. Освен това, при повреда на уред след изтичането на законовата му гаранция ще имаме много повече информация, възможности и облекчени процедури за ремонтирането му, за да продължим да го ползваме по-дълго време. Но как ще се случва всичко това на практика? Нека първо се спрем на въпроса какво се променя при ремонт в периода на 2-годишната законова гаранция. Когато законът допуска удовлетворяването на рекламацията да стане чрез ремонт и потребителят избере този вариант, гаранционният период се удължава еднократно с 1 година. И тъй като клиентът не е длъжен да знае всичко това, законът задължава продавача да го информира за правото му да избере между ремонт или замяна, както и за удължаването на гаранционната отговорност с 12 месеца при избора на ремонт. Ако става дума за мобилен телефон, лаптоп, хладилник или друга стока, с която трябва да разполагаме постоянно, за времето на ремонта продавачът може да ни предложи заместваща, включително обновена. Обновена стока означава употребяван продукт, който е преминал през строг технически преглед, почистене, поправене при необходимост и е приведен в фабрично състояние. Такива продукти най-често са върнати онлайн покупки в 14-дневния срок без дефект, използвани за демонстрационни цели, например мостри. Има ли лек дефект, който е отстранен от оторизиран сервис, върнати заради нарушена транспортна опаковка и други. Нерядко потребителите остават с впечатлението, че животът на някои продукти е твърде кратък и скоро след гаранцията се налага нова покупка. В същото време не винаги ние като потребители искаме да се откажем от стария си телефон или хладилник, след като той се повреди. Новите европейски правила ни дават възможност да ги запазим по-дълго и след изтичането на 2-годишния период на гаранция. Дори след като изтече законовата гаранция, търговците вече нямат право да ни откажат да поправят стоката ни, ако тя е ремонтопригодна. Те не могат да се освободят от това свое законово задължение, дори с общите си условия или с договорни клаузи. Това се отнася и за случаите, в които стоката вече е претърпяла ремонти. За да изберем най-изгодния за нас търговец за след гаранционната поправка, предоставящите ремонтни услуги ще бъдат длъжни да издават така наречения европейски формуляр за ремонтни услуги, безплатно на траен носител и в разумен срок след поискването му, но задължително преди сключването на договор за предоставяне на услуги. Наред с всички задължителни реквизити, в нея трябва да е посочена и цената за услугите или начина на нейното изчисляване, както и дали и при какви условия ще бъдат предоставени заместващи стоки. Така по-лесно ще можем да сравняваме различни оферти и да избираме най-изгодната за нас. За по-лесно откриване на сервизи и резервни части за следгаранционни ремонти през 2027 година Европейската комисия ще стартира онлайн платформа с безплатен достъп и възможност за ползване от хора с увреждания. На нея ще се срещат и продавачи на обновени стоки, както и купувачи на стоки за обновяване. Тази платформа ще има подразделение за България. След гаранционния ремонт може да бъде извършен безплатно или на разумна цена в разумен срок, след като сме предоставили стоката или достъп до нея. Дори след като е изтекла законовата гаранция, производителят може да ни предостави заместваща безплатно или срещу разумна сума за времето на престой на нашата в сервиза. Ако ремонтът е невъзможен, производителят може да ни предложи обновена стока. При дефект след гаранционния период вече не е нужно непременно да се обръщаме към производителя или оторизирания от него сервис, защото можем сами да избираме кой да извърши поправката. Така ремонтът вече не е просто алтернатива, а реална и достъпна възможност за всеки потребител в рамките на новите правила. Ако срещнете затруднения при реализирането на правата си, обръщайте се към нас за съвети и към контролните органи.